Село Хюзметрово се намира на 18 км юго-источно от град Свищов. Общината е град Свищов, област Велико, Търново. Близо сме до река Дунав. Селото се казва Хюзметрово от месец септември 1934 година. При това се е казвало село Сра Яр, което означава жълт бряг, жълта пръс. Има тук една местност близо нашето село и оттам носи името Сра Яр. А Хюзметрово носи това име, защото през далечната 1868 година през нашето село минава четата на Хюзметре Стефан Караджа. Идват от източната посока, спират до трите бряста, идват после на центъра, под една круша, крушата още стои, тя е столетник, там се разполагат, отиват в тогавашната новооткрита църква, която тогава е била на 6 години, църквата е построена 1862 година, там попа, който е трябвало да ги посрещне, избягва, не ги посреща, те се връщат отново на центъра на селото, чета една прокламация към българския народ и вече тръгват за своя безсмъртен край на Балкана и заради това носи името на четата на Хаджи Димитър, Хаджи Димитров. Откъде черпихте материала за съставянето на сценария на Бъдни вечер? Ами, материал основно съм черпила от възрастни хора. Значи, едната жена, която така и преди този филм, който сега изготвихте, е баба Еленка. Така я знаем и така я наричаме. И от коледарите. Те от дълги години коледуват и са запознати с обичая. И от по-възрастните жени в селото, които доста има от тях, които са участнички в народния хор, от тях. Къщата не беше много голяма. Имахме долу стая, до нея пишник и после удая. Удаята беше с маса за големите, суфра с меса послана за нас малките и на празник. Винаги суфрата била и всички бехме около суфрата. С трикраки столчета мъжите, жените направо на земята на Рогоска. Как сте се подготвили за празника? Имало ли някаква специална предварителна подготовка? Преди генаж ден, неделята, биваше за почистване на къщата. Джамал беше по-рано печката, деца топляхме, варосваме я. После измазваме огнището, дето готвим да бъде чисто. За бъдника, когато там го слагаме, дет се храним, бъдника трябва да се гори. И той се слага дърва от круша, понеже тя бавно гори. Той маслото дзехтена го слагам, понеже миросват с него. Свещениците, когато малко вършка се родим, при кръщаване са миросват. И при други обичаи. А виното защо? Виното и дали причастие в кръвта на Исус Христос. Дядо, какво е това дърво? Защо го дялкаш така? Това дърво, дядо, е бъдник. На него ще не правим една малка плитка дупка. В нея ще налием малко винци, зехтин и малко тамян. След това ще турим бъдника в огъня и той бъдник ще се разпали. Огъня трябва да гори цяла нощ. Той трябва да свети на Божията майка. Ако го оставим да угасне, то значи ни чакат много лоши дни. Аз сега, деца, отдайте ми малко винци, зехтинчето и тамянчето. Така, тамянчето да може по-късно. Така, дай сега винчето. А така, тури го пак там. Айде малко зехтинче. А така, сложи го и него там. Айде малко тамян.
сега змиите мянчето, ярото ще го разложи в огъня и ще го разровим малко. Колкото много искрици има в огъня, толкова много пиленца, агънца, теленца и деца ще има в този дом. Дядо, виж колко много са искрици. Да, много са. Това показва, че годината е богата. Ще има много реколта. И животни ще има, и кравите ще увеличат млякото дело. Всяка година ли трябва да имаме бъдник? Всяка година, дядо. Всяка година има бъдник, деца мои. Но бъдника не трябва да се оставя сух. Той трябва да има постоянно пепел на него. И пепела сутринта не се изхвърля навън, а се събира. От него една част е поставяме на нивата, другата част е вторяме на лозото и на ливарата, за да имаме голямо плодородие. Това е бъдника. Броя на искрите от бъдника, какво показват тези искри? Показват плодородие. Колкото са повече искрите и колкото продължително биват, толкова с реколтата бива хубава, плодородна, силна, здрава, зърното хубаво. Защо за българите са толкова важни и земята, и животните? Защото земята ни е плодородна и с нея ни се храним. И зато и се обработва най-щателно и досега. И в градини, и по нивите, всичко. Няма сега двор празен. Помниш ли си как твоите родители са обработвали земята? Да, помня. Даже съм ходила, всичко беше на ръка. На ръка сеяха нивите. Първо ги изорават с ралото, после вече сеитбата подготвят с дъска, с тежест слагат на дъската и те стъпват и вловите да са подравни земята и това с ръка хвърлят семето. Два пъти се връщат, но всякъде да е еднакво разпоредно семето и после с грапа желязна пена зъби минават, разграпят земята и най-подиря пак с дъската изравна вече. Какво най-вече се е гледало тук във вашия край? Какви култури? Еми пшеница и чемик, просо гледаха. Делидър се казва едно по-древно, за малките пиленца ги захранваме. Ковачки за вас гледахме, пилета мътехме. И с делидър захранвахме най-напред, после просото. И боб, слънчоглед, месири, му викахме тогава. Всичко сеяхме, лозя си имахме. Снахо, чедо, знаете ли, че днеска е бъдни вечер и трябва да приготвяме ястие за до вечера, че ще имаме и вечеря, която трябва да е хубава с много ястия. Ти, Снахо, ставай да напълниш чушките, да завиш сърмите с ориз, после да бъдат, защото е бъдни вечери. А ти, малката, разбъркай боба да ни загори. Че какво ще правим? Ще се изложим така. Добре, баба, объркам го. А, така. Аз през това време ще взема да замеся боговицата. Да си отсея брашното. Баба, защо? Искам да помагам при месенето. О, чедо, ти си мама, не можеш да помагаш сега за месенето. Предстои ти омъжване. И ще изнесеш плодородието от дома. Не може. А я през това време вземи чесъна и го наслагай по една глава във всеки ъгъл в удаята. Така се слага. А защо се слага чесън? Ами да прогоним лошотиите, болестите и злите сили. Така се слага всеки път на бъдни вечер. Добре, бабо, ще гледам как месиш боговицата. Добре, но докато ма гледаш как ще правя боговицата, вземи настържи тиквата, че трябва да направим и тиквеник. И голям кравай, и малки кравайчета за колядарите. Добре, почвам. Браво, браво, натъка. Сега пресяхме брашното. Аз ще замеся боговицата, ще я замеся постна с
с лучица, мая и брашно и водичка, за да няма яйце и мляко да я посна. Ще замесим постно тесто, като от него се оставя за краваечета, кравае за колядарите. Така е останало от нашите баби, дядовци, още от по-рано. Да се прави боговицата на бъдни вечери. Той е стар обичай. Ти, Чедо, знаеш ли, че това се нарича огрипка? Да, бабо, чувала съм. А, така, много е добре да помните, да знаете, да се пази традицията, да се спазва. Гледай, Чедо, как меси баба ти и се учи. Да. Виж смахата колко е добра. Всичко приема, каквото и кажем. И готви, и тере, и всичко прави. Много ни е добра снахата, много. Вие в бъдни вечер изпълнявате ролята на свекървата. Какви са спомените ви за отношенията в една такава голяма къща, където живеят и снахи, и внуци? Какви са отношенията, даже през дена, вечерта, не трябва да има къвги, не трябва да има разправи, ядове да няма, да съгласи всеки да има по нещо да прави, и да е заед и да участва в трапезата. Защо е толкова важен на хляба за българин? Продължава да се спазва традицията на празник. Ами аз си мисля, че той е едно от най-необходимото нещо, което без хляб не може. Още от рано, по-рано, нали, първо жито, сей са жито, тогава даже житата са били много слаби. Не като сега да използваме торове и разни работи с голям добив, а тогава е било много скъдно. Житото се криеше, имало е данъци да се плащат, ходят бирници, убират житото, криса. То е най-важното нещо за едно семейство, да има прехрана. Или царевица. Царевицата се е ползвала много. Тогава с качамак, такива царевични питки са ви правило. Защото народа е бил много гладен. Даже и чумик. Даже и чумик са ползвали някои. Много бедни хора е имало. На гимназията и Коледа, там се славяхме боговицата за Божа майка. За Богородица и казахме боговица, Богородица. Без трапезата да има питка, то не е трапеза. Ние си го знаем и той от едно време, от нашите баби още, майки, също те са ни учили, нали, тъй да правим. Боговицата е хляб голям, сърната с питка и наоколо, като петали, понеже животните работят земята и украсяна боговицата наоколо с тези подкови направено. С четир подкови може да го наречем, като подкови така и по едно слънчице вътре така. Тези четир подкови означават годишните времена. Пролет, лято, есен и зима. Да е плодородна цялата година. Ето, почти вече е готова. Тесото е готово. Сега ще вземем тавичката, ще я подмажем с малко масълци и ще отделя от тестото да направя. Отгоре се прави едно кръщи, една малка питка и отстрани се слагат четири като подкови. Така, това са четирите годишни времена. Пролет, лято, есен и зима. През всичките сезони, да е богат, да е богато, плодородно, всичкото да е хубаво, цялата година. И така сега ще отделя от тестото. А тук ще бъде малката питка в средата. Я, Чедо, дай тавичката. Яко, дай ми тавичката горе, она е. Сега вземаме тестото, разтиляме го малко в тавичката.
вземаме малката питка. А, така, гледайте. Ето така. Ще направим едно кръщче отгоре. Ето така. Ще вземем тез каченца тесто. А, така. Не, ти не може, не бива. Ето е така. Гледате ли, момчета? Да. И много сте послушни днес. Сега е готова вече боговицата. Трябва да я сложим паричката. Да видим на кого ще се падне паричката тази година. Сега Чедо сложи я някъде край огнището да повтаса малко и ще я изпечем тогава. Това е последния ден от пост. На другия ден вече не са пости, гласим други ястия. Те постните се ядат само вечерта, може да се каже до 12 часа. Вече навлиза Коледата, там свинското, колим прасета, когато имаше, прави се меса обилно, суджуци, меса, кървавици. Пак така се слагат много ястия, както и тук, или 7, или 9, или 12. Слагаме боб, слагаме зелеви сърми, слагаме чушки пълнени, слагаме ушав отсушен, слагаме тиквеник и слагаме орехи, сушен сам. Слагаме и бомбони. Бабо, гладни сме. Ей, деца, всичко вече е готово. Почакайте още малко да сложим трапезата, да дойде дядови, да се съберем всичките. И колкото по-рано седнем, толкова по-добре. Мартинчо и Васко, сега ще помагате ли на мама да сложите сламата? Всичко вече е готово. Нали бяхте много гладни? Да. А, така, сега обещавате ли да помагате? Да. Айде тогава. Хайде, момче, ето да майка ми пристига със сламата. Със сламата? Защо е тази слама? Тази слама е благословена, момчета. От нея после ще сложим в полозите на кокошките, ще вържим на дръвчетата, за да се ражда обилно през годината. Хайде, помогнете сега. Я вземайте да сламата и разтивайте. Помагайте на мама. А, така. Не, насекъде. Стига. Ти, снахо, ти сега може да дадеш трапезника, да го сложим отгоре. На него ще наредим всички ти ястия, ето сме приготвили. А, ай, така, я пусти ли? А, така. Малко дръпни насам. А, така. Готови ли са ястията? Всичко готово ли е? Чушките? Готово е всичко. Сърмите? Готово е всичко. Айде тогава да слагаме трапезата. Айде дъще, дай да сипим боб. Първо сложете малко боб в паничката. А, така. Сега има и ушав. Ето и пуканки. И пуканки има. Ето и... Каквото сме произвели през годината, всичко ще се нареди на трапезата. Ето и тиквеника служи го. Служи и питка. Зми, слагай ти то. Слагай. Ето и чушките, сърмите. Започвам ли да ладя? А, така. Всичко сложихте ли? А, така. Мама,
Почакайте малко. Ето и вареното жито. Той всичко, като се прикади с лемеж, лемеж е така е, тук е въглените слагани. Земята са урез, с рало, с лемеж се казва. Плугът е други. Другото е рало, с лемеж. Прикаждаме първо суфрата, после баба я прикажда най-стария. После дядо взема лемежа и отива при животните в земник. И там прикажда. Казват молитвата Отче наш. Тя си отпора молитва. Прикръстваме се всички деца. Де се казва молитвата всички сме сведени с глави. Знахо, дядото дойде. Ходи за вино да наточи, защото бъдни вечери без вино не може. Вие сложихте ли всичко на трапезата? Да, всичко е готово. Ето, чушките са готови, боба, сърмити, вареното жито. Така ушава, трябва да бъде. Така трябва да бъде. От всичко да има на трапезата. А, забравили сме орехите и меда. Дъще, я подай да сложим и от тях. Така, всичко е сложено. И боговицата е готова, и тиквеника е готов. Мама, много ястия наслагахме, но всичките все постни. Да, дъще, постни са, защото днес е последния ден от коледните пости. Слагат се 7, 9 или 12 ястия. А защо 7, 9 или 12? Защото 7 са дните от седмицата, 12 са месеците на годината, а 9 месеца майката носи рожбата си преди да я роди. Слагаме от всичко на трапезата, което сме произвели през годината. Ами така, що всичко сте сложили, снахо? Сега вече следва да сядаме, да вечеряме. И то колкото се може по-рано, че по-рано да озреят житата. Сега трябва да прикадим първо ястията, после оборите, кошарите, за да изгоним лошотиите. Ето Тамяна. Да. Гледайте, деца, какво правим това. А, така, бабе. Първо ще се прикръстим, да уважим Бога. Е, така, както ни дарил тъз година с плодове, с жита, с царевици, с всичко, до година пак същото да има, за да сме и ние живи и здрави, цялата къща. А сега следва да кажем молитвата Отче наш. Отче наш, ти който си на небесата, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, да бъде твоето царство, както на небето, така и на земята. Амин. Амин. Сега всички се прикръстваме, да уважим Бога. Сега да вземем питата, да я разчупим. Така. Вземи питата, разчупи. Боже, ела да вечеряме. Боже, ела да вечеряме. Боже, ела да вечеряме. Сега първото парче ще го щупим и ще го оставим за Богородицата. Второто парче ще го щупим и ще го оставим за къщата, за да могат да се умножат нивите и мотите. Да. Чедо, я го дигни там на лайцата. Кънчо, я дай сега питката, да вземем малката питка. Да я сложим в ситото, при реколтата, при житото, при царевицата, за да се роди до година по-много. А, така, зато и е боговица. А сега, аз ще ви раздам. Сега ще пръщупиш на всичките от питката, от боговица. Айде, заповядай, Пенке. Да си жив и здрав. Чупи от боли. Хайде, Павлинке, заповядай. Благодаря. Хайде, Рожке, заповядай. Благодаря. А сега. Хайде, Мартинчо, заповядай. Дай, Мартинчо. Хайде, Васко, заповядай. Хайде сега, снахо.
Да сядаме да едем, че като гледам трапезата, как сте я подредили, какви хубави ястия сте нагласили. Браво на вас! Да сте живи и здрави, до година пак така да направите. Хайде, хайде да сядаме, да вечеряме. В средата се прави една малка питка с едно кръще. Тя е Богородичката. Тя се дава на Богородицата, като се разчупи хляба, нали? Първото парче се оставя под иконата, да. Второто парче за къщата и третото, това е питката, взема се и се слага при на животните храната. При царевицата, житото там, то се дава на животните. И той се стараем се още да го долу-горе спазваме, като се дойдат децата, нали? Без питка не може на бъдни вечери. На бъдни вечер никой, щом седнем на маста, доденето се нахраним всички заедно, доденето пригори и огъня, никой не става от масата. И после си оставяме суфрата, си оставяме както и с ядене, за Света Богородица го казваме, че ще дойде през нощта да ни навести за здраве. Защо рано започва вечерята? Защото после почват колядарите. А, така. Хайде, а вземайте сега. И от боба се вземете. И от житото се вземете. От всичкото. Хайде да видим сега, на кого ще падна паричката. На мене се падна парата. Браво, късметът е твой. Дъщи, а ти си остави един залък от питката да се го сложиш под възглавницата, за да ти се присъни момъкът, за когото ще се омъжиш. Добре, мамо. Хайде, вземайте. Не бяхте много гладни, момчета. Хайде, вземайте се. Вземайте чушки. Пиквени. От всичкото се вземете. И от меда. Я дай меда да си топнем кашичетата. Да е сладка годината. А, така. Хайде, дъщи. Я всички се вземете. А, да ми е сладък момъка. А, така. Да. Тига си сладка. Да. Хайде, матко. Той не иска. Добре. Вземи си друго. Каквото искаш. Че тази вечер е последната вечер с пости. На хора, пипи от тиквеника малко. Заповядай. Заповядай, майко, много хубав тиквеник си направила. Само като го гледам ми се дояжда. Много е хубав. Заповядай, дъщи. Чакай, не дей става. Идни долу. Не дей става. Докато вечеря ми, никой не трябва да иди за вечерята. Защото ще занесеш богатството в другата къща. Толико кошките няма да искат да стоят на ятата си. Аз искам да стана. Добре тогава, що ми искаш да станеш? Стани, ама се понаведи малко, за да могат децата да се наведят от зърна. Тя! Ах, мъртинка, ти кихна, дядо. За теб ще бъде първото лаганце. И аз сега всеки да се вземе по един орех, че ще гадай ми за здравето по орехите, на който орехът е хубав, той ще бъде здрав при цялата година. А на който ореха има загнило нещо, не е хубав, може и да се поразболее, да му се случи нещо лошо. Я вземете си сега всички по един орех. Много е вкусна питката, майко. Всичкото е хубаво. Като гледам така, всичкото е хубаво. И така трябва да бъде. Браво, снахо, че приемаш каквото ти се каже. Правиш всичко хубаво. Браво, браво на тебе. Браво, чедо, и на тебе, че имаш желание и искаш да се учиш всичко да знаеш. И ти, като отидеш в чуждата къща, ще бъдеш добре приета. Ще кажат браво на това дете. Всичко знае. Ще дигаме ли вече трапезата? Не, тази вечер трапезата не се вдига. Тя се оставя за утре сутринта, за да може тази вечер нашите близки покойни да дойдат да вечерят. Пенке, аз ще ида да взема дърва за огъня, да. Защото да не загасне. Иди. Да бъде светло, днеска се ражда Божият син. Да. И оттам ще се отбие до кошарите, да видя дали има агънца. На Марти агънц. Той кихна, на него ще бъде първото. Чуваме се песен, като ще лидат коледарите. Ставайте и се гласите да ги посрещнем. Хайде! А, така, коледарите. Във всяка къща ходят тези коледари. Добани млади, я издезди, коледари посрещни. Стопани млади, я
я издесни, и коледари посрещни, и на всеки мокравай, за ваше здраве ти раздай, и на всеки мокравай.